Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Много интересен въпрос поставя Георги Иванов и той е свързан с това дали пилотите страдат от някакви определени професионални заболявания, след като приключат кариерата си. Примерно, заболявания свързано и с сърдечно-съдовата система, заради твърде високия пулс, който много продължително време поддържат в хода на кариерата си, или нещо свързано с опорно-двигателния апарат, заради вибрациите, нещо, за което много се говореше през 22-та година, когато имаше подскачане. Не, няма никакъв статистически показател, по който да се отчете, че пилотите, автомобилните пилоти като цяло, страдат от определен тип заболявания, които са свързани с тяхната кариера. Да речем, както в американски футбол. Не знаете, там има буквално серия от дела, много интересни цели така процеси дългогодишни, които се водят свързани с това, че има увреждания на мозъка, съответно оттам на цялото психическо здраве на пилот, на спортистите. Затова и все повече хора в щатите отделя децата си от типични американски футбол и ги насочат към други спортове, включително към сокър, нали, към нашия европейски футбол. В автомобилния спорт няма подобен тип наблюдения, подобен тип статистики, които да се правят и да са свързани с някакви заболявания вследствие на участието на пилотите в спорта. Години наред, нали, всъщност, спорта беше изключително опасен, много хора си отиваха далеч преди да стигнат до някаква по-зряла възраст. А старите пилоти, онези, които оцеляваха, включително дори един Джеки Стюарт, в момента Стърлинг Мос, помните на каква възраст си отиде Фанджо, на каква възраст си отиде, или човек, който е карал в пампасите автомобили абсолютно опасни, с постоянни подскачания, с много тежки натоварвания, и то на сериозна възраст, тъй като реално кариерата му в Европа започва след Втората световна война, когато той е на доста повече години, отколкото пилотите в момента. Вижте, един Фитипалди, дори един Ники Лауда с всички увреждания и така утежнения, които имаше в неговото здраве след катастрофата на Нюрбургинг. Така че няма такъв елемент. Сега, дали в бъдеще няма да възникне нещо подобно, защото някога състезанията, примерно в календара на Формула 1, бяха много по-малко, отколкото сега 24 надпревари, нали, нещо, за което говореше Сайнц, казваше, да, след може би 10-15-20 години може да се появят подобни болести. Не се очаква нещо подобно да се случи, защото ако пак се върнете назад, окей, те караха в 15-16 състезания годишно в Формула 1, но всяка неделя караха в някакви други състезания, 1000 км, различни планински изкачвания дори по-назад във времето и така и така. Така че това бих могъл да отговоря по този въпрос. Имайте предвид и друго. В момента пилотите са под изключително строг медицински контрол. Наблюдения, развитие, изследвания, които да ги правят все по-силни, все по-устойчиви, да няма практически нито един проблем, свързан с която и да е част от тялото. Що се отнася до пулса, години наред, още от малките формули, те започват да се учат да го контролират. Спомняте си на Шумахер колко му беше нисък пулса. И те са като едни абсолютно добре изградени класически атлети. Така че не знам дали може да има някаква подобна връзка. Също така пък медикаментите при тях са много по-строго контролирани, отколкото в много други области, в много други спортове, защото медикаментите са опасни при пилотиране. Или с толкова високи скорости, знаете, че има цял набор от така системи, по които те се разглеждат много внимателно, дали в някакъв момент се забелязват някакви остатъци от какъвто и да е тип стимуланти. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.